Над 60% от хората над 40 години започват да имат натрупвания по кръвоносните съдове или начален стадий на атеросклероза, без дори да подозират. Ако често усещате тежест, умора или студени крайници, може би и вие сте от тях. С годините по стените на кръвоносните съдове се натрупват плаки, холестерол и токсини. Каналите, по които кръвта трябва да тече свободно, постепенно се стесняват. В резултат, кръвта се движи по-бавно, а органите ви започват да получават все по-малко кислород и хранителни вещества. Тогава се появяват първите сигнали: постоянна умора, главоболие, студени ръце и крака, световъртеж. И най-страшното, много хора пренебрегват тези симптоми, мислейки, че са просто част от възрастта. Но това не е просто възраст. Това е предупреждение. Ако не се направи нищо, натрупванията в съдовете се увеличават и могат да доведат до сериозни усложнения, високо кръвно налягане и проблеми с сърцето. С една дума, тялото започва да се задъхва отвътре. И колкото повече отлагаме, толкова по-трудно става да обърнем процеса. Може би това звучи страшно, но истината е, че не е късно. Съдовете ви имат способността да се възстановяват, стига да им дадете правилната подкрепа. Природата разполага с напълно естествени вещества, които отварят пътя на кръвта, почистват плаките и връщат енергията в тялото, без химия и без агресивни лекарства. И когато това се случи, усещането е като да си поемете дъх отново след дълго задушаване. Защо повечето решения не дават резултат? Защото само замаскират симптомите, свалят временно кръвното или дават кратък прилив на енергия, но не почистват самия канал, по който минава кръвта, а именно вашите съдове. Битрут комплекс действа различно. Червеното цвекло, богато на нитрати, стимулира производството на азотен оксид. Това разширява кръвоносните съдове и подобрява притока на кръв. Чесънът помага за поддържане на нормални нива на холестерола и ограничава натрупването на плаки. Канела и куркума действат противовъзпалително, успокояват стените на съдовете и подпомагат по-добрия кръвопоток. Гроздови семки и боровинки – мощни антиоксиданти, които предпазват съдовете от увреждане и стареене. Витамин С и ниацин подхранват сърцето, дават енергия и намаляват умората. С други думи, продуктът не замазва проблема, а атакува в дълбочина, прочиства, укрепва и подмладява кръвоносните съдове. И точно за това стотици хора, които години наред са страдали от умора, тежест и лошо кръвообращение, днес отново се радват на енергия и лекота. А решението е събрано в една проста формула. Това решение е Битрут комплекс. Формула от 12 активни съставки, която работи синергично заедно да възстанови чистия поток на кръвта ви. Редовният прием подпомага по-чисти артерии, по-добро кръвоснабдяване на мозъка и сърцето, повече кислород за всяка клетка и естествено повишаване на енергията през деня. Когато кръвоносните съдове са свободни, тялото отново започва да диша и вие усещате лекота в движението, по-спокоен сън, по-ясна концентрация. Ефектът на червеното цвекло и чесъна е доказан в десетки международни изследвания. Те могат да подпомогнат нормалното кръвно налягане и здравето на съдовете. Но най-силното доказателство са хората, които вече го използват. Много от тях споделят, че след седмици усещат повече енергия, по-леко дишане и дори по-спокойни нощи. Това не са чудеса. Това е логиката на природата, когато й дадете правилните съставки. Не отлагайте. Всеки ден, в който кръвоносните съдове остават замърсени, натоварването върху сърцето ви расте. Колкото по-рано започнете, толкова по-бързо ще усетите разликата в тонуса, в настроението, в живота си. Ако гледате това видео сега, значи промяната вече е във вашите ръце. Кликнете бутона под това видео и поръчайте своя Битрут комплекс още днес. Започнете сега, дайте на тялото си чисти съдове, силно сърце и нова енергия. Не чакайте проблемите да се задълбочат. Решението е тук. Природата е на ваша страна.